Намираме се в сърцето на София, където може да посетите една кула, останала от времето на античността, така наречена триъгълна кула на Сердика, където в момента се администрира от екипа на Регионален исторически музей София, с чието представител сме днес. Тук те са направили нещо много интересно в тази триъгълна кула, а именно отново виртуална реалност, в която обаче посетителят може да взаимодейства с кулата, да я строи, дори да се отбранява. Може ли да ни разкажете малко повече как се зароди идеята за този проект, какво посетителят може да очаква, когато си сложи тези 3D очила? Здравейте първо. Проекта се зароди във връзка с обновяване на самите витрини в експозицията около кулата и решихме, че всъщност самата експозиция и останките на кулата трябва да бъдат представени по по-интересен, иновативен, интерактивен начин на посетителите. Оттам тръгна и цялото обновяване на кулата, като се целеше да не се променя визията от проекта, който е един проект, който е по-рано от 2016-2017 година с проектант архитект Доника Георгиева, който проект всъщност социализира кулата и представя пред обществото, тъй като тя до този момент от 1990 година е затворена в това пространство и не е достъпна за публиката. И от тук решихме всъщност да направим някои, да включим и новите технологии в проекта, освен различните иновативни начини за представяне, аналогови също така. И направихме една виртуална реалност, която е с посредством очила за виртуална реалност. Може да се потопиме в античния свят на Сердика, на антична Сердика, като самата виртуална реалност изработихме съвместно с наши партньори, които са фирма за техническа разработка на подобни продукти. Това са VarLab от София Тех Парк, на които искам да благодаря най-сърдечно. Ние с тях си сътрудничим и по други проекти, които може би в бъдеще ще покажем. Работим по различни неща и в момента. Самата виртуална реалност представлява всъщност едно интерактивно приложение, в което ние освен да гледаме едно 3D на кулата и крепостната стена на Сердика, където между прочим се вижда част и от северната порта на града, която се намирала на кръстовището на булевард Мария Луиза и улица Екзарх Йосиф. В момента няма как да я видим, няма как да бъде експонирана. Затова сме представили и нея в самата виртуална реалност, като там в нея посетителя може също така да участва. Той всъщност изгражда част от крепостната стена и кулата, участва в нейното изграждане, както и последствия в нейното обстрелване, тъй като един такъв обект, знаеме, може да го определим като две теми. Това е крепостното строителство, ние го изграждаме за отбрана и същевременно военното дело, което служи за отбрана на тези ресурси, които са в града. Самият продукт придоби популярност и спомогна между другото и за посещенията на кулата и тя да стане популярна сред обществото. Това ще да ви попитам. Предполагам, имате някаква статистика в самия музей. Има ли интерес точно към виртуалната реалност, която предлагате? Има интерес като цяло. Посещаемостта през последната година и половина, откакто виртуалната реалност и изобщо проекта завърши, в края на 2023 приключи. Има повишение на самата посещаемост на кулата, но има интерес и към самата виртуална реалност.
Самата виртуална реалност и завършения проект Обновеното пространство беше открит на 17 септември 2023 година. С така голям интерес, Деня на София. В този ден имахме над 100 посетители, които използваха виртуалната реалност, което за един ден си е страшно много голяма бройка, предвид, че изиграването на самата виртуална реалност отнема между 5 и 10 минути. В останали такива подобни празници през последната година и половина така отчитаме голям наплив от хора и интерес към самата виртуална реалност, като същевременно ние я представяме и извън музея. Затова и така беше изработена тя, че да се използват очила на MetaQuest, които са мобилни, не се използва компютър хардуер, но пък за сметка на това трябваше да направим компромиси с самото 3D и самата му реалистичност, тъй като до момента технологията е стигнала до тук и създава някои проблеми, когато имаме интерактивност с фотореалистичните изображения. Но се надяваме в бъдеще, с развитието на техниката, ние това да го подобриме и да стане още по-интересно. Това, ако ни позволите малко да издам от предварителния разговор, който водехме, вие планирате и да апдейтнете малко версията с повече взаимодействие с публиката. Може ли леко да вдигнем завесата, какво да очаква публиката? Всъщност това, което може да очаква, хубаво е човек, нали, първо да го е видял, но идеята е там да може да се подобри самото взаимодействие и това, когато човек изпитва някакви трудности в това да го изиграе, да има един вид помощ да продължи нататък в следващата сцена и същевременно имаме едно копие, което човек да може да го метне към крепостта, защото през последно време, когато виждаме как посетителите изиграват самото приложение, може би да не кажа всеки първи, но почти всеки човек иска просто като фане това копие да го хвърли. За съжаление в момента той просто се хваща и там е една от идеите да бъде променено. Така че се надяваме в скоро време, тъй като работим и с Варла по други проекти, в някакъв момент да успеем да влезем в времето това да го направим. Сега Регионалният исторически музей София си е спечелила славата като музей, в който доста работите с нови технологии. Това ли е бъдещето на музейното дело? Дигитализация, виртуална реалност и къде трябва да се намери баланс? Да, въпросът е много важен, тъй като ние представяме културно наследство. Оригиналът в случая е това, което привлича посетителя. Разбира се, този оригинал и тези експозиции на музеите, те трябва да бъдат направени интересно, иновативно. Отдавна е отминало времето, когато музейните експозиции бяха просто едни витрини напълнени, натъпкани с всякакви предмети и колкото повече предмети има, толкова по-добре. В момента това са пространства за история, за разкази и именно тези експозиции те трябва да бъдат, разказ да бъде представен по интересен начин, с различни вид похвати. Дали ще е в аналогов вариант, дали ще е в цифров, няма значение, но той да бъде представен така, че посетителя да взаимодейства с него. Така че новите технологии са важни, но трябва да е балансирано и да не надвишават това, което всъщност се показва. Акцентът да е именно оригинала и музейния предмет, музейния обект. Благодаря ви за този разговор, а всеки, който има интерес, може да посети обекта и да взаимодейства с тази виртуална реалност. От 10 до 5 предполагам отворено? Да, от 10 до 6, но с самата виртуална реалност е до 5, тъй като трябва и време да се изиграе. Че е един от добрите примери на музейното дело. Още веднъж благодаря ви. Благодаря и аз.